Известно е, че ДДС е един от най-сериозните източници на постъпления в бюджета. И ако държавната администрация или агенцията по приходите чувства, че има капацитет да акумулира и може да се справи с акумулирането на по-малко средства, нека първо да се направят няколко важни стъпки, преди да се намалява като процент. Първата стъпка е да се изплащат и да се възстановяват данъчния кредит в срок, така както пише в закони, което не се случва. Напоследък нямаме сведения каква част от този ресурс се задържа на фирмите, а това е много сериозно, като източник на финансиране на ежедневната дейност. И второ, да, ако има пораснал капацитет и годност да се справи с сивия и с черния сектор, агенцията по приходите, нека да работи малко по-експедитивно и да се махне от закона така наречената солидарна отговорност, когато именно изрядните фирми по веригата, които са си внесли които са внесли ДДС, не могат да ползват данъчен кредит за това, че данъчната администрация не е забелязала на време някой във веригата, който прави данъчни измами. Солидарната отговорност. Значи, преди да се стигне, ако трябва да резюмирам, преди да се стигне до намаляване на ДДС, да се премахне солидарната отговорност и да се премахне също така забавянето, възстановяването на данъчния кредит на фирмите. Ясно е, че с административни мерки лихви на частни банки не могат да се свалят. Това нещо е минало при социализма, някъде може и да върви, но в пазарната икономика това не е начин. Другия начин, да, може с подоговорка с банките, част от разходите по такива плащания, по сделки банкови, по кредити, даването на кредит, предоставянето на кредити, ако бъдат поети от бюджета, това може да стане и това може да поевтини кредита. Кредита може да бъде поевтинен и тогава, когато през държавни или европейски финансови източници се предостави евтин ресурс паричен. Има такива шансове сега това да се случи през Джереми и другите средства за рискови фондове, за иновации, където частта, която се дава от европейски или от бюджетни средства да бъде на много нисък, ако е възможно и на нулев лихвен процент. И това събрано с дела, който банките, които ще го пласират този ресурс, трябва да отделят от собствените си средства. Говори за 50% се предвижда. При съвместното обединяването на тези средства е ясно, че лихвения процент би могъл значително да спадне, даже при определени условия и наполовина. То е държавата ще трябва отново да се напрегне, да ограничи своите разходи, да намали разходите на фирмите по административното задоволяване на всички прищявки на администрацията, която продължава да се съпротивлява на опростяването на режимите, продължава да измисля нови режими, нови административни тежести. В тая насока има много какво да се направи от страна на администрацията. Един прекрасен закон имаме за ограничаване на административната тежест, който обаче продължава да не се изпълнява. Имаме едно ясно поето задължение, един от големите проблеми, които бяха изведени на преден план от фирмите като пречка за въобще за инвестициите и за правене на бизнес в България. Това е твърде динамичното законодателство, в кавички казано, нали? Всъщност много често променящо се законодателство. Даже актове, които се приемат днес, в рамките на месец-два понякога се налага да бъдат променяни. Всичко това е свързано с разходи за фирмите, за съобразяването им с новите разпоредби.
продължава да се пропуска важната и неотменна стъпка за предварителна оценка на въздействието на която и да е промяна, на който и да е нов нормативен акт. Или се прави формално и се казва да, оценено е, че ще бъде положително, никой не прави точните изчисления за това колко време ще отнеме на фирмите да се съобразят с тези нови изисквания, колко хора трябва да работят по това. Сами виждате, че нищо не се случва сериозно с електронното правителство. Продължават публичната администрация да очаква и да прави наредбите и правилата така, че да има нужда от личното явяване на представителя на фирмата. Вие се досещате за какво е необходимо това и кому е необходимо това. Всичко трябва да бъде, електронно правителство ще бъде тогава, когато ние нямаме досег с администрацията, всичко се извършва по електронен път, включително и оценката, защо не и по обществените поръчки, да оценката ясни критерии, които да може компютър да ги оцени, а не субективно някой в комисията или комисия някаква. Може да говорим много и за това, че е необходимо в тези условия, ако искаме да има една добра конкуренция, да дадем шанси на малките и средни предприятия. Виждаме, че освен лозунгите за грижа за малките и средни предприятия, делата имат съвсем друго изражение. Първо, продължава данъка за едноличните търговци да бъде 15%, корпоративният данък за фирмите, ограничено отговорни дружества, акционерни дружества да е 10%. Едноличният търговец разпределя, не разпределя печалба, той дава 15%, докато голямите предприятия плащат освен 10% още 5%, само тогава, когато дивиденд разпределят, но те могат да не разпределят, докато търговеца ги плаща 15%. Виждаме какво става с европейските фондове, същата административна тежест, забавено възстановяване на средствата. До голяма степен в сериозните и интересни и за малките и средни предприятия проекти, като конкурентно способност, други, които не може всички да изборим тук, се поставят високи прагове от по 300, по 600 хиляди лева годишен оборот, което на практика изважда точно тези нововъзникнали фирми, малки, микропредприятия, които са свежата кръв в бизнеса и които са лишени от този шанс да участват в конкуренцията.